Добър ден, първо да огледаме фикусите. Как ще коментирате секретар на МВР подал оставка? Каквото знаете, вие знам и аз по тази тема. Смятате ли, че има връзка с вчерашната акция на МВР? Не мога да коментирам нищо, което не знам. Аз искам да ви попитам друго, господин Борисов, как ще коментирате думите на... Айде, един по един, моля. Добре ли се справяше с работата си до сега главния секретар? Има да винаги моята подкрепа. Предложи го наскоро Танасов, съгласихме се веднага. Така че това, което знаете вие, знам и аз. Какво се случва в Индиците генерално? Защото от вчера има доста събития там. От 3 години даже и познат не имам в Митниците. Да питам. Всичко беше изчегъртано и според мен клановете в момента, които са там, се бият. Това политическа борба ли или икономическа борба? Според мен и от това, което последните седмици една-две масово се сменяха хора или са били подплашени от това, което са правили години наред, или действително може и отвън да са им казали, че върви контрабанда. Но пак повтарям, това, което знаете вие, знам и аз. Да, искам да ви попитам, че академик Николай Денков заяви, че Делян Пески е най-голямо... Те водят разследването, така че те ще ни кажат. Вие ги защитавахте. Ма вие сериозно ли го говорите? Ваши хора са в КП Контри. Да, стоя зад назначението за замшеф на ДАНС, депутат от ПП, Петър Петров. Така че въпросът... Възмите назначенията в ДАНС, които са правили... Е, от 3 години всичките назначения са правени от ПП и ДБ. Там няма промени големи. Еми да са ги променили. Ние не назначаваме политическото ръководство на една държава над няколко хиляди служители. Нали не си мислите, че така става? Академик Николай Денков каза, че Делян Пески е най-голямото зло за България, а пък вчера Делян Пески каза, че би управлявал и с Кирил Петков и се разбирали много добре. Вие какво мислите по темата и бихте ли били, така да се каже, разочарован, ще използвам тази дума, ако след изборите Делян Пески и Кирил Петков направят коалиция, пък вие не сте в управлението? Това въпроса са, но... С една цел. Не цел, просто кажете какво се случва. Аз отговарям за ГЕРБ. И в времето, в което сме коалиция с СДС, господин Христов ми е дал тези възможности да представлявам и двете партии. Аз не давам оценка на казаното от Денко, но помня, когато дойдоха миньорите от мариците да ги бият тук в парламента, че той се сгуши зад Пеевски. Това го помня до ден днешен. Защото тогава ме държаха в течение и тогава тези неща бяха свършени. Помна много, много срещи, в които въобще не се разглеждаше такова зло. А ако господин Петков и господин Пеевски решат да направят правителство, защото аз само с ДПС няма да направя правителство, ще бъдем една най-лоша опозиция. По-ясно няма как да се изразя. За вас проблем е, че Пеевски е санкциониран по Магницки и от Великобритания за корупция. За вас проблем е това. Обаче, според Денков, заради Пеевски ще се ходи към избори. Това така ли е според вас? Аз просто с тези хора вече не знам как ще си говорим след това. Затова пак ще повторя хронологията. След като бяха проведени и то само с факти, за да можете вие да си ги върнете от вашите новинарски предавания и да ги съпоставите с моите думи. След като отидоха заедно с Мария Габриел, академик Денков, Кирил Петков и президент. Една седмица по-късно Рая Назарян след среща в президентството с Мария Габриел показа подписаното от нас споразумение. Пред медии. Дигна го така, чакна Мария пред главата. След това водихме преговори, където за 4 министри имаше спор от наша страна, категорично не искахме да ги приемем. Йоловски, Асен Василев, Тагарев, Ромерад. В четвъртък вечер, аз вчера поканих колегата Лорер, бяхме заедно на външна комисия, им показах SMS-а. Това е за радост, имам нов телефон. Пак Nokia, ама още не мога да го разуча. Без копчета вече, нали?
не с копчета, ама пак е с някакъв нов софтуер. И не знам, още не съм го разучавал как се става триенето, но този SMS стои от четвъртък вечер. От господин Василев, че готов на линия, ако не искаме да ходим на избори, да се срещнем и да говорим. Аз поне ставам рано от сутринта, действително го търсих няколко пъти, за което той вече е разказал, че едва ли не съм го счупил телефона да го търси, то беше следствие негови SMS. Дойде и му казах, за повтарям си думите. Пред мене стоеше листа с министрите. Първо подчертах с дебели линии, той в тях този лист, не в мен. Подчертах дебело, че остава Асен Василев. На Йоловски му сложих въпрос да предложим друг човек. Написах собственоръчно на местото на Христо Гаджев Тагарев, на местото на Жечо Станков Румерат. И му казах какво. Отговора за това правителство е да. Как ще се разправим с партията е моя работа. Иди, запознай твоите хора. Отговорът беше, че искат и Калин Стоянов да бъде махнат. А госпожа... Не, първо беше заминистърката Дондакова. Евелина Дондакова. Как, вижте, това няма да стане и сега имате 4 човека в МВР. Заминистърът от ГЕРБ беше уволнен. Еднолично от Денков. След това дойде две срещи на Мария Габриел с академик Денков, министерски съвет, че ние не отстъпваме нито за Дакова, нито за второто им предложение, беше Румяна Бъчварова. Сиреч, за един министър ние отидохме на избор. Това е цялата хронология. Какъв Пеевски, какво ДПС, като те въобще не са участвали в тези разговори? За Ивелина Дондакова, господин Борисов, какви нейни качества изтъкнаха, за да може тя да замени Калин Стоянов? Какво беше тяхното аргументиране на... Не съм това, че е предложено от Христо Иванов. Това е достатъчно като... Предложение. Твърди се, че господин Пеевски е бил на вашата централа минути преди ГЕРБ обяви, че няма да прави правителство. Аз мога да кажа, че в нашата... А господин... Изчакайте ме да свърша въпроса. Господин Петков твърди, че господин Пеевски взима решенията във вашата партия. Как ще отговорите на това? Моята централа не е еднократна. Е идвал и Иво Прокопиев, господин Захов и господин Пеевски. И господин Христо Иванов, и всички, за вас които... проблем ли е, че Пеевски е санкциониран от САЩ за подготвяне за корупция? За мен е проблем, че санкционираха Влади Горанов. Това е проблем, защото... Аз отговарям за ГЕРБ. Горанов не е никой. Пеевски... Как да не е никой? Най-добрият ни финансов експерт. Пеевски е председател на партия. Това си е работа на ДПС, който си избират за партия. Не е моя. Финансов... А господин Петков, това, което казва, нека да доискаже всичко. Нека да доискаже всичко свързано с него и Пеевски. И те утре си направят коалиция като нищо. А добре, Христо Иванов ли е най-големия препъни камък в тази сглобка? Защото вчера и Делян Пеевски каза, че всъщност отиваме на избори заради голямото его и желанието на Христо Иванов да управлява партия. Според мен, пак казвам, това е мнение на господин Пеевски. Аз с Христо Иванов съм подкрепил 9 месеца това, което предлага и съм се доверявал изцяло и считам, че нещата, които е предлагал и сме направили, ли са добри за държава. Ама сега и Ивелина Дондакова е била предложение на Христо Иванов. И затова веднага беше прието от мене на времето за сам министър. Наистина ли смятате, че е възможно да се стигне до коалиция ППДПДПС след изборите? Ми всичко е възможно, като знам как си говорят. Не запитахте за Христо Иванов. Той каза, че иска да отиде в НП. Или нещо подобно. Искам да му кажа, че принадлежността към едно от европейските семейства изисква да водиш и такава политика. В момента ликвидността финансовата на държавата е под заплаха. Последните, само няколко дни, държавата бяха изхарчени над 2 милиарда. Някой от вас ще каже, ма те могат са по бюджет. Имайте предвид, че бюджетите се приемат на прогнозна стойност. А към този момент
ние, когато изхарчиме авансово всичките пари, губиме ликвидността или както някои казват кеша. Може да останем и без пари за пенсии, просто за да излезат на банкоматите, ако ги няма парите в БНБ. Затова, доколкото знам, че и президентът е изискал, и ние сме изискали доклади на БНБ. Защото за радост сме в Европейския банков съюз, където ги вкарах. И там всеки лев, който минава по системите, се засича и се държи контрола на това, какво харчат държавите, ако ще. Нека ги получим и тези доклади. Така че господин Иванов има редкия шанс, ако иска да е в център дясното, което е консервативно в финансовата политика, да каже дали е съгласен по този начин да се разходват публичните финанси. Не спекулирате ли в момента? Като казахте пенсии и нещо хората. Важно. Кори? Моля? Откъде имате тази информация? Смисъл, не спекулирате ли? Защото ви твърдите, че не сте експерт по много теми, но тук много уверено се изказвам. Аз съм правил 5 бюджета на Столична община и 12 бюджета на тази държава. И много добре знам какво и къде и как да погледна, за да знам какво е състоянието на държавата. И когато за две заседания се похарчат няколко милиарда лева, това не може да не постави под заплаха и риск ликвидността. Не е нужно някой да ми дава доклад. Когато идват доклади, то тогава всички ще се произнесат. Нещо добре. Важно за пенсионерите. Корнелия Нинова предложи компромис по 100 лева за бедните пенсионери и 50 лева за всички останали. Ще ги подкрепите ли? Защото според мен има риска да бъде отхвърлено вашето предложение на Възраждане. Вижте. Пак вчера казах, че адски ме натъжават това, че и правителството, и парламента изобщо не искат да четат доклада на Международния валутен фонд, който се прави от експерти. Там ясно казват, че ние трябва да сваляме дефицитите, да правиме сметка на публичните финанси, а в момента и парламента, и правителството се надпреварват как да харчат, все едно света и България свършват до 1-2 месеца. Едно време журналистите правиха такива разследвания за 20 милиона, за 30 милиона ме питахте, предизборно ли се харчат? А сега се харчат милиони и няма такъв въпрос. Има. Съжалявам. Има такъв въпрос.